крайна страста. Едва се крепиме и все пак крещиме, ура, да живее любовта. Стареем, белеем, все пак не смеем да сложиме край на страста. Едва се крепиме и все пак крещиме, ура, да живее любовта. Любовта, любовта, ето и всеки го знае, дружинката в този свят върви. И стари и млади сърцата им пали, а после ги кръста боли. Любовта, любовта, ето и всеки го знае, дружинката в този свят върви. И стари и млади сърцата им пали, а после ги кръста боли. Кой кара петела да бъде тайгон? Любовта, любовта, любовта. Кой кара жребеца да бъде игрив? Любовта, любовта, любовта. Кой кара петела да бъде тайгон? Любовта, любовта, любовта. Кой кара жребеца да бъде игрив? Любовта, любовта, любовта. Любовта, любовта, ето и всеки го знае, дружинката в този свят върви. И стари и млади сърцата им пали, а после ги кръста боли. Любовта, любовта, ето и всеки го знае, дружинката в този свят върви. И стари и млади сърцата им пали, а после ги кръста боли. Кой кара кревата да скърца в нощта? Любовта, любовта, любовта. Кой кара без време да ставаш баща? Любовта, любовта, любовта. Кой кара кревата да скърца в нощта? Любовта, любовта, любовта. Кой кара без време да ставаш баща? Любовта, любовта, любовта. Любовта, любовта, ето всеки го знае, дружинката в този свят върви. И стари и млади сърцата им пали, а после ги кръста боли. Любовта, любовта, ето и всеки го знае, дружинката в този свят върви. И стари и млади сърцата им пали, а после ги кръста боли. Вокална група Габровски напеви. Ръководител Митко Маринов. Сега на сцената излиза група за стари градски песни "Нежни чувства" към Народно читалище Просвета 1896, град Меричлери. Да се готви вокална група Ставерчанка от село Ставерци. Групата "Нежни чувства" към Народно читалище Просвета, град Меричлери, е с художествен ръководител Величка Костова. Те ще ни представят "Две сълзи" и "Тамо далеко". Музикален съпровод на клавир Живко Димитров.